интересен начин за събиране на сол в Малта. Много разпространен, за първи път го виждам. В самите камъни, ето как се издълбани тия като корита, събират водата и от тях се получава сол. И явно това е много стар метод, използван от много години и огромна работа за да се направят тия корита, да се издълбаят вътре в камък. Огромна работа. Holy moly! Ето как изглежда тая вода. В един момент става на сол. Изпарява се и вътре 1882 година. Ето тук. Е направено това нещо. Браво! Малта. Марка Скала. И отсреща е първият ми хотел в Малта, който е база на зелената партия. Европейски зелени и Global Green Party. Ето, колко интересно се получава солта. Ето гледай какво количество сол с водораст. Окей. Орайти, както казват местните тук малтийци, говорещи 70% арабски език, 10% испански, 10% английски и 10% такъв италиански. Много древен език, но без писменост. И имат една измислена писменост, която всъщност също е смесена. Но по принцип говорим език, който е само за говорене. Както в Швейцария, в Алпите, само близо до Сан Мориц, езика е ромски.